Долу вече е Дасти. Леса, да ме гледам като името. Лие, дайте едно хубаво пайче. И започваме, ето ми янинето. Явно. Ето тук, нямам, чувам сега, че нямам батерия. What the fuck? Но... Ти си стар! Искаш да разбереш къде живея, за да ме издъскиш! Ей! България или Черна гора? Какво стана, бе? България или Черна гора? Това? България или Черна гора? Черна гора! Защо не бяла? Ами, защото не съм ти го мушнал в грозния ланив званник, гей мръсен. What the fuck? Май! Тата хора, не са там. Типа, ясно имате тя хора. Мудо са Андони. Мудо са... баб. Ми тук имам камера, защото... Нямам къде камера, тук само, че тук плачат. И дайте много хубаво. Пачи. Дади! Черна гора или Бяла гора или България, Дади? Would you like to blow job, please? What's that for breakfast? Would you like to blow job, please? What? What do you want? Would you like to blow job, please? I want, you say Черна гора or Bulgaria? Па що се ебаваш, бе, брато? Защо се заебаваш? You're Russian? Не, па ти що се заебаваш, като си от Сърбия, бе? I'm in Македония. Ти си от Сърбия, да те ебем. Да ме ебеш! Да ме ебеш! Угазо ти да ме ебеш! You're gay, bе. You're gay. You gay. Па що се ебаваш, бе? You're Bulgarian. I'm not a baba. Не, I'm Serbian. I'm not give you sex with you. You're gay, bro. I'm a Serbian. How old are you? Па ти си от Монтенегро. No. Да те ебем. No women! Како е? I'm not... От дупце те ебем. I have penis. Не знаеш що е от дупце те ебем. Защо? Па защо се притуриш на западник? На западник? What is западник? Западник. Okay. От Црна Гора. Па ти си от Црна Гора. Иноме TV, where I'm live, Иноме TV. Па не ми се прави на... I'm in САЩ. Друг. Па не ми се прави на друг. Аз си от Црна Гора, ти си... Да пидер. Какой-то появился. Да пидер? Ага. You are black? You are 60... No. You are 90... По-исто лайвус. Lesbian! You're lesbian! No ебеш! No ебеш! I'm... Брат! Ей, Раша! What is that ебем? What the fuck? Hey! What the fuck? You're crazy! What? Crazy? You're crazy! You're in black, white. Ты как сюда попал, дятел? Украинский, блядь. You're Ukrainian?
Your life in Russia, babe. Чувак, живи на пособие, блядь, и радуйся, если тебе их дали. И пока, блядь, не выебывайся. I'm Italian? Сука! No, I'm Russian. I'm Ukraine. What? Hey, you're Russia? Да пошел ты тоже нахуй! What the fuck? Българин ли си? Моля те, кажи, че си българин. Да! Let's go! И свири, искам да свириш Момина Сауза. Май, тако. Момина. Hola, pana, mi cabeta. Uf, hola, lele. Дай нещо за моят бицепс. Гледай някакъв бицепс. Боже, ей. Ти бодибилдър ли си? Защо си на пиксели, бе, човек? О, не, то са други. Ей! Спокойно, пише. Давай свири, бе. Не, бе, брат, стига си пил, виждам кенчето, бе. О, Какво е и кенчи долу ляво? монстър с водка. И, брат, на колко си? На 15. Брат, на 15 ти трябва да пиеш вода, ти трябва да се удавиш от вода, бе. Брат! Продължавай да тренираш и да свириш, не да пиеш. Давай. Не чао сега, Хабиби. Не, всъщност Хабибито не я зас. Абе, нещо пау! Какво те пау? Какво ти свира? Чай, къде ми сърцето? Рок ми свири, рок. Не, и свири ми рап. Рап, Чакай. как свири рап на китара, това за първи път го чувам. Ти си слаб. Не, ти си здрав, силен, нещо такова, здрав. Да, обърка го. Паси бугука, хола. Хайде си. Брат, какво е това, бе? Все едно съм в някак, все едно си каубой. Маняка... Какво е? Нищо. Чакай малко, с кой маняк? Брат, спри! Казах ти да спреш! Спрях. Защо пиеш, бе, човек? Това е вредно! Ще се си натрусан! W's! Вода! Искам да се удавиш! Ще слушаш, ей! Оле! Давай! Брат, добре, айди в ритъм, чакай сега. В ритъм аз пея и ти в ритъм свириш. Оле! Давай. Оле, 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 оле. Оле, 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 оле. Червено-белите. Не, чакай. Оле, оле, палете факлите. Как беше, бе? Палете факлите за червено-белите. Пиещи водичка. W, брат, ти си W, само че спри водката спри, чули? Преди водка, водка, само едно камахни като и ще станеш трезвен. Узбекистан, you're from Uzbekistan. Узу, your drink Узу? Ей, бич! Чакай малко, ти българин ли си? Ей! Ей! Спри да пушиш! Вредно е! Какво ти древа на пуската, бе? Аз имам пишка, бе. Баси тупите хора, бат. Чакай, гей ме наричаш? На колко сте? На колко сте? Защо не си адекватен? Ей! Ей! А ти има ли момичета?
Что мы сказали? Брат, искам днес излея. Не! Не фастате, бе! Навънка! Изляха в себе си. Защо? Караш от това? Отрове! Майната на шиваните алкохоли! You're out! You're out! Bitch! Стига рева да таеба. Говориш български? От Черногореца. Стига рева да таеба от Черногореца. Не са, аз съм българин! България, само България, не Бяла гора! Откъде си? Не Бяла, аз ти говоря Черногорец. Брат, българин ли си или руснак последно? Абе ти какъв си? Черногорец ли си или си българин? Българин! Българин! Верно ли? Откъде си? От София. Вярно ли? А лъжиш ли му? За кое? А лъжиш ли му, че си от София? Не. Верно ли? Да. И къде живееш в София? Дай сега да ме поизлъжиш. Как къде? В блок? В кой квартал? Цеска или Левски? Чакай. В кой квартал живееш? Блок? Това е относително. В София блокове много. В кой квартал? Няма излъжи така да те поразбера малко. Ти искаш да ме чукаш? Искаш да ме чукаш? Не ти падам по педерати. Ти си гей! Ти си стар гей! Искаш да разбереш къде живея, за да ме изнасилиш! Ти пиеш и пушиш! Ти си изнасилвач! Ти знаеш ли къде се намира София? София се намира в Белгия! Разбираш ли, бебе? Верно. Горе-долу си прав. Само леко да не получиш сърдечен пристъп, така... Ти изнасилваш бабички! Значи такива идиоти, където снимат в TikTok, ми е писнало... Разбираш ли му, от такива идиотчета, където снимат TikTok, че това онова... Брат, ти си гей! Ти си лесбийка! Далече си от истината, моето момче. Старай се малко по-добре. Иди на курсове във Витис. Може да успееш. За какво говориш, брат? Не говорят ли да идеш на курсове за актьорско майсторство във Витис? Ти си момченце, което снима. Така, от тук, от там и се прави на много интересен. Не съм. Ама не си. Роналдо или Меси? Не си моето момче. Роналдо или Меси? Кучко, Роналдо или Меси? Ама си малко тъпичък. Ти си грозен! Виж се, брат! Ама си малко тъпичък, за съжаление. Ти си грозен! Пробвай с курсове във Витис. Не! Това вече е надпис. Брат, спри да пиеш, напил си се, плъкни! Сега вече е надпис, пробвай там, нали, изкарай един курс, може и да ти се получат нещата. Може ли жив да и ми здрав. кажеш? Майната ти, защото тези дърдаци мръсни, бе! Брат! Той искаше да спри с мене, бе, човек. И ти ли си такава? Сигурно си на 90. На майка ти путката! Иу! Брат, казах ти да спреш, защо пушиш втора цигара? Спри! Аз съм законодател на Оме ТВ, разбираш ли? Трябва да спреш! На колко сте, госпожо? Ей! Какво направя, ей? Ей! Свърши на леглото. Иу! Свърши от мен? Иу, ти си гей! Гей! Не, ти си гей! Брат, напит си в момента, не знаеш кой съм аз? Аз съм Георги. Ти си Стефан. Виж го, спри! Казах ти да спреш! Казах ти да спреш! Брат, не ми кимай, говори! Ей! Говори, бе, човек! Говори, бе! Ехо!
Ехо! Защо ме дразниш? Защо ме дразниш? Защо ме дразниш, бе? Ехо! Ехо, защо? Говори! Откъде си? Отговори, бе! What the? Oh, no! Не дей! Не! Ей! Спокойно, какво стана? Защо? Не го изпивай, моля те, не дей! Искам да го хвалиш, моля те. Изхвали го. Искам да ми кажеш нещо, просто ми кажи. На колко пръсти ти показвам? Колко пръсти ти показвам? Отговори с ръце. Ехо! Колко пръста ти показвам? 2? What the fuck? Това е един пръст, не 2! Колко пръста ти показвам? Ехо! Спри! Колко пръста ти показвам? What the fuck? Какво правиш? Ехо! Ей, тъпа кучка. Дърта. Тази хора да съм камелата, че не е хубаво камелата. Те та добели. Не, ти си младо копеле. Обясни ми защо пушиш и пиеш. Защо? Повече да не съм те видял да пиеш, бе. Това е отрова. Колко пръста ти показвам? Колко пръста? Ехо! Брат, дразниш ме! Защо ме дразниш? Отговори, бе! Ей! Отговори, бе! Ей! Брат, защо ме дразниш? Брат, виж какво рамо, бе, човек! Гледай, бе, бицепс, бе! Леле, майко мила. Татите мако. Baus. W. No! What the fuck? Човека си издаде! На собен гръб! Човека издаде пипето си! Моля? Човека си! Майко мила. Си! You're Russian? You black bitch? Yes. English? I'm English, eh? Дупето ми е сладко. Hey, I'm Russian. You're Russia? Good? Салама. О, това бе... Брат му, мале, добре, че не си го показа, човек. Мале, мислих, че това е крак. How old are you? I'm Russia. I'm 20. You're 20? Where are you from? I'm from Turkey. No, you from Bulgaria? Ти си от България, брат, какво ми се правиш? What the fuck? Какво ми се правиш? Защо ми лъжеш? Аз съм българин, брат. What the fuck? Виж какъв бицепс. Боже мой. Аз съм българин, бе, човек. Какво правиш, бе? Ей! Българи! Юнаци! Дупенцето ми! Македония е българска. Не. Да! Македония! Българи! Юнаци! Не. Българи! Дупенцето ми! Българи! Юнаци! Българи! Юнаци! Защо не?
Не, десни едноставно не. Македония е българска. Не. Българи! Юнаци! Не. На колко си ти години? Колко години са? Да. Малъс. Аз съм на 18 години. Голям си. Педофилия. Брат, не съм! Не съм! Брат! Малък съм бил, брат! Брат, но... Чакай, сетих се, чакай. No. Чакай, искам да реагира. Тихо. Я, искам да видя гърба, хубаво ли се вижда? Чакай. Чакай да свалим мацки, гледай. Аре, мацка, бе. Ти нема сито, бе. Ти си тъп. Тъп моцеле, майка ти устата чола, бе, мусто. Брат, тут само мъже. Йока имаш това добър. Какво стара, пич? Къде са момичета? Няма ги, избягаха. Защо? Чакай сега, ти като ранило ми говориш. Къде са момичета? Гледаш към горе, ви сега. Много си смешен така. Къде са момичета? Защо? Матей, като теб ни става, брато. Не става, аз съм гейски. О, гей ли си? Майко! Скини! Искаш да играем на една игра? Камък ножица. Не, виж сега как ще играем. Искаш ли? Да. Добре, аз сега взимаме и те да правя. И ти взимаш и те да правиш. Много е яко, манек. Не съм гей, не лапам пишки, брат. Не, за пишки не ти го урава, манек. Нямаш вара. Няма, човек, наистина няма пишки. Какво правиш здраво, бе? Аз съм здрав! Грецки бог! Сусто горубката да малю, вземи едно. Скини. Ти си най-силния! Let's go! Удрай се, те да те видя колко си силен. Удрай се, тук да видя. Ти си черен. Кой черен опет? Аз удрай се да видя колко си силен. Искам да правиш лице. Айде да пробваме, кой повече прави? Давай, първо ти паскаш. Не, и двамата изведнъж колко? Не мога да ме Не. Аре брой, това ми е наркотно. Давай, Почвам ли? Давай. Така. Let's go! Дамата чувата пеледас. Ха-ха. 1 to 10. My body. Let's go. My body. Rate 1 to 10. Rate. 1 to 10. You're sexy. Не бе, човек, кой ми... Брат, глупав ли си, бе? Брат! Тък му заговорих момичета, бе, глупак! Само Роналдо. Защо ми звъниш? Чекай, какво? Ти си ми звънял. Не, защо те... Защо, бе? Прецака ма, бей! Да чекай. Славенка, бойнка. Вие сте мъже и се чукате. Вярно, ние сме жени. Но сега правихме ножички. Брат, за... Ножички, режеш ще се пишките, за да... Да. Ай, педарас. Кой педарас си пушиш? И нямаш това тяло, бе! Не можеш да направиш скини! Ти на какво си, бе? На вода!
Mai caravne. Глейка в мускуле, глейка в мускуле, глейка в мускуле. Глейка в мускуле. Тя кажи ти бъргър, бро. Глейка в мускуле. Глей, Днес на пояса повториш, бе. Гей, аз съм бял, не съм магал. Мангалите са цветнокожи, аз съм бял. Бяла гора, като бяла гора, като бяла гора. Слушаш ме в лицето, като бяла гора, като бяла гора, като бяла гора. Като бяла гора, брат. Аз съм бял, не черна гора, аз съм бял. Не съм черен, бе! Не съм черен! Аз съм бял! Аз съм, виж, бяло! Ти си делтонист! Делтонист! Не съм черен! Бяла гора е загубила от България! България е спечелила! Аз не съм черен! Аз съм бял, белокож и трябва да ме слушаш, разбрали! Хора, вие дайте на палец. Леканос. Леканос, това беше моя идео. А това беше ми модо пиято. Айде, чао. Обичам ти.